Здравейте, ще ви покажа как се изпращат пари и след това как се активира матрицата. Аз съм в моя акаунт и съм натиснала горе на портфел. Ето това ми е акаунта, тук е менюто. Натискам на главната и натискам портфел. Трябва да изпратя пари на нов човек, нали, който се е регистрирал. Натискам перевод средства. Тук ми излиза да тегля, обаче отдолу да превеждам пари. Имейлът, с който се е регистрирала новия човек, е достатъчен. Поставям го, пиша колко. Пиша примерно 10. По-малко даже не може, то матрицата е толкова. И натискам да отправя парите. В този момент ми идва код на Telegram. Трябва да отида да го взема, да го напиша. 794 тук тази сесия. Малко ще се забавя, но... Да го знаете как става, влизам си в Телеграм, който Телеграм ми трябва. И тук са ми изпратили цифрите. 802-35-26. 802. Момент. 802-35. 802-35-26. 26. Ако съм го написала правилно, ще стане. Ако не, втори път. Така, току-що изпратих парите. Няма да ви показвам. Ако обновя страницата, сигурно ще са с 10 долара по-малко. Ето. И сега веднага излизам от този профил, за да ви покажа как се активира матрицата. От Chrome си влизам в много профили, ако искам. Тук само да напиша първото име на... Ето и този имейл сега ми трябва най-новия човек. След като влезна, тук ми изписва, че съм получила пари. Ето ми 10 долара в портфела, които за секунди дойдоха. Много е удобно. И трябва да натисна долу квадратче. Има долу е менюто, има едно квадратче. И натискам тук второто. По 10, където пише X10. Това е матрицата. Където сме решили да пробваме да печелим пари. Не да пробваме, а трябва да печелим. Много хубав сайт. И така. Натискам и тук, тук ми обясняват, нали, 10 долара, натискам активират стол. И тук внимавайте, излизат ви много опции, но когато имате в портфела, избирате внутренни кашелек. Който няма пари, може да се зареди, но за удобство аз съм пращила и така, и тук оплатит. И това е много е лесно, особено като можем, имам лотариен билет. Дори ето това ще ви покажа веднага. След като съм активирала, ето ми матрицата. Отгоре съм аз, трябва да намеря трима човека, нали? Новия човек, де. И така, и сега, сега ще ви покажа даже другата матрица. Билета, натискате тук после и участвате. Сега няма да... Ето тук трябва да кажем кое, даже направо ще го направя да знаете. Примерно 123 пиша. После ще ви обяснявам за билета. Сега ще отида да ви покажа как се отразява на спонсора. Да излезна от този профил и да ви покажа как се отразява на спонсора, се появява в неговата матрица. Само че дали тук може спонсора тук да... Ето това е... нещо не можах да влезна, момент. И тук е заело първото място на човека, който е поканил новия човек. Влиза си в профила. Не съм сигурна дали точно дано правилно да съм влезнала, но сега ще разберем. Ако се е появила на първото място, значи и в неговата матрица се появява новия човек. И тя се казва... Ето тук може да и видим данните със същия имейл, който преди малко заредихме. Това е много е лесно. Заповядайте, който иска да се включи. И ще си помагаме. Благодаря.